Здравейте, любители на модата! Отново е време за модна история в ефира на Cold Fashion TV. Днес тя няма да е посветена на велик дизайнер или вдъхновена от емблематична модна къща. Днешната история ще е за едно легендарно модно списание. Списание с огромно глобално влияние и способност да задава тенденции. Волк. Всъщност, Волк винаги е било повече от списание. Волк е история, начин на живот, състояние на ума и на духа. Волк са хората, идеите, местата, облеклата, които са го формирали в годините и които са го направили истинска модна библия. Волк се ражда на 17 декември 1892 година. И то не като списание, а като седмичен вестник, който пише не само за модата, но и за живота в Нью-Йорк. Издава го Артър Терниер, възпитаник в Принстън и съосновател на джентлменския клуб Гролиер, който описва творението си като достойно, автентично списание за социалния живот, модата и церемониалната страна на обществото. Корицата на първия брой е украсена с черно-бяло изображение на дебютантка – рисунка, която подчертава светското естество на изданието. През 1909 година списанието е придобито от Condé Nast Publishers. Обемът му става по-дебел и основният му фокус се насочва към жените. Естествено и цената се повишава. През 1916, когато Първата световна война прави невъзможни доставките на вълк до Стария свят, започва печат в Англия. Това решение се оказва успешно, а през 1920 излиза първият брой на френския вълк. Най-важният брой в годината обаче е септемврийският брой, това е така, защото септември е отправна точка не само за есенно-зимния сезон, което предполага закупуване на връхни дрехи, т.е. по-сериозни инвестиции, но и за много културни събития. Почти всички модни издания по света наблягат на септемврийските броеве, но именно във Волк концепцията е издигната до култ. Друг важен период в историята на американския вълк започва през 1988 година, когато Анна Уинтвор става негов главен редактор. Нейният талант, воля и ефективност, отразени във филма Дявол носи Прада, най-накрая превръщат Волк не само в списание номер едно, което отразява модните тенденции, а в Библия, която ефективно ги оформя. От всички 23 местни издания на модната Библия, с най-голяма тежест е така наречената голяма четворка американската, британската, френската и италиански версии на списанието. Всъщност, тази голяма четворка се счита за своеобразен Оскар за моделите по света. Всъщност, най-добрите от най-добрите могат да се похвалят с корици и в четирите издания. Като, например, Наоми Кембъл или Кейт Мос или Саша Пивоварова или Жизел Бюнхен. Аз съм щастлива обаче, че и българка имаме с корица в Волк. И то не един път, а два пъти. И още по-щастлива съм, че тази българка днес е на гости в студиото на Discovering Fashion. Здравей, Нора! Благодаря ти, че прие поканата ни и че днес си тук. И красиш студиото ни с твоето елегантно присъствие. Благодаря и аз за поканата. Много ми е приятно. Ще си говорим за моделство, за Волк, разбира се, за много корици. И със сигурност ще задавам много въпроси, които си чувала и си отговаряла много пъти, но ми се иска и нашите зрители отново да чуят. От къде е тази любов към модата и как попадна? От малка ли мечтаеш да бъдеш модел или бе намерена? И как бе намерена? А, всъщност аз ще върна малко назад. Добре. Много се радвам, че... А, понякога ми задават едни и същи въпроси, защото забелязвам, че с възрастта отговорите ми стават все по-различни. Имат нюанси. Абсолютно. Гледната ми точка наистина се променя и сега бих отговорила на нещо по съвсем различен начин от това, което бих казала преди 5 години. А, любовта ми към модата се роди много след като станах модел, тъй като никога дори не съм си представила, че бих имала възможността да бъда модел. Аз съм израснала в малък град, от съвсем нормално бих казала дори скромно семейство. И за мен тези момичета, които гледаме по телевизията и по кориците на списанията, са били блян, мечта и аз никога не съм предполагала, че ще, ще мога да заслуча. стана една от тях. да. А, истината е, че Моят букер от Ивет Фешен Диан повярва в мен много преди аз къде да, да разбера където откри е потенциала къде ми. А, имах една приятелка, която беше модел в годините, когато аз бях скаутната от Дидо. И един ден отидох с нея до агенцията, за да се видят те двамата. И тогава той всъщност ме видя, стана му интересно, не бях подходящо облечена, не бях с правилната прическа. Общо взето, тогава се водех все още по модата и стандартите, които на Балканите тук бяха много популярни, но не и в света на модата извън нашите ширини. И тогава той просто ме сканира и каза. Uh, има малко неща в теб, които трябва да променим. ми, да ако искаш, точно така, както той обича да казва, тогава съм била един нешлифован диамант и uh, много бързо с времето ме напасна към uh, пазара, към uh, това, което се търси и uh, аз даже качвайки се на, на първия ми полет за чужбина, който беше за Нью Йорк, си казах, боже това на мен ли се случва, наистина ли, трябваше е така да проверя дали спя или твоя професионален опит почва не от Панагюрище, от където си ти каза, че си от малък град, не от София, от където да. е твоята агенция майка, а почва именно в Нью Йорк, в световната модна столица. Как успя да пребориш конкуренцията там? Как те повикаха? Когато бях открита от Ивет Фешън... Ми направиха тестови снимки. Един много добър български фотограф Васко Германов ме снима и направи един черно-бял кадър, който между другото доста дълго време след това го виждах навсякъде по света Остана по моите композити. Теб, Наистина да, емблематичен. И а, така бях открита от models.com. Това е най-големия сайт в света за модели. Мисля, че даже може би бях първия български модел който а, беше представен на този сайт и оттам а, агенцията One Model Management в Нью Йорк а, ме хареса и предложиха на Yvette Fashion да м, стана техен модел. И така всъщност а, супер бързо от вратата от за краката, както се казва. А, да, зминах за Баше стрес за теб. Страшен стрес. Супер неподготвена се чувствах. А, тогава нямаше... А, всички тези социални мрежи, с които да, да провериш много да комуникирам, какво как? Най-малкото да се свържа с близките и семейството, които са тук в България. И отидох в Нью Йорк. Бях много стресирана, много притеснена. Видях, че конкуренцията е огромна, безпощадна и всъщност града е една огромна мелачка за. Таланти само най-добрите оцеляват, но а, имах късмета да работя с изключително добри менеджери. Това е адски важно за всеки един модел, а, които успяха да ме лансират по възможно най-добрия начин и да ме предложат на правилните клиенти. И така, благодарение на това, че започнах да работя там, след това бях добре и бързо приета в Европа, в последствие в България. България да. Да. Обикновено така се случва. А, да бъдеш модел означава да влизаш в различни роли. Да бъдеш и всеки, и никой. Как се случва това? Това вродено ли е по някакъв начин или се учи с времето? Според мен да бъдеш добър модел е нещо, което учим, защото дори човек да има. Да бъде фотогеничен, както се казва, задължително един модел трябва да е фотогеничен, но а, има тънкости в професията, които се научават и за това аз обичам да казвам, че нищо не може да бъде заменено с професионалния модел, като извършване на добре на дадена работа, защото в днешно време садски са популярни инфлуенсърите, yeah. звезди от света на шоу бизнеса, артисти, певци, които а, вече работят това, което работим и ние моделите, но когато клиента иска безкомпромисен резултат, иска и нещо определено, качество. абсолютно, а, тогава смятам, че само модел е способен да свърши работата така, както трябва. Помниш ли първата си корица? Помня първата си корица. А, всъщност аз, както и за една от кориците, Теми за вълк. Не знаех, че ще бъда на корицата на списанието. Тоест, ти правиш фотосесия, но не, не знаеш, че е за корица. А, да. При мен често се получаваше така, че фотографа, арт-директора ме харесваха много след като ме видят. Защото те те избират на кастинг, започват да работят с теб, но не, не знаят как ще се развие снимачния ден, какво ще им предложиш. И няколко пъти ми се е случвало, включително и за английския Мари Клер, да оставам и да продължавам да снимам допълнително, за да се направи по-голям материал. И така първата ми корица беше за списание Flair. Снимах го в Германия. И помня как бях на автогарата в София, трябваше да пътувам за Панагиорище и просто си отворих фейсбук и видях, че съм тагната в корица на списание и супер много се зарадвах. Въобще не очаквах, че, че наистина аз вече съм едно от тези момичета, на които винаги съм се възхищавала. И така това не е голямо списание, да чуждестранно, популярно първа не, стъпка, а всяка е една огромна крачка за мен. Голямо пътешествие започва точно с такава първа стъпка и а, с а, големи крачки стигаш до Волк. А как те поканиха във Волк? Бях а, тук в София отново. А, доста от моите истории започват така, защото аз учех докато а, работех активно като модел и ми се налагаше да си идвам в България да взимам изпити да ходя в университет, да се връщам в чужбина. Много беше сложно. Та, в този момент бях тук и а, отново Дидо, <laughs> моя добър вестоносец, ми се обади. Той е ангел, може би твой. <laughs> да, той си е мой ангел задължително. А, та, той ми се обади и ми каза, че от... А агенцията в Милано а, имат а, реквест за мен за Турския волк и аз супер много се зарадвах, но му казах а, чакай само да проверя как са нещата в университета, беше декември месец и Дидо веднага ми каза Нора как ще проверяваш това е модната библия, оставяш всички ангажименти и отиваш да снимаш. Но поправителна сесия ще се явяваше, ако ага, трябва. Абсолютно, не се наложи, но да. Uh, и така заминах за Истанбул, където трябваше да заснема една фотосесия за турския волк. Нямах представа, че ще бъда на корицата на списанието. Uh, снимките бяха в чужбина, между другото много често. Списанията се снимат повече от един ден. Между 2 и 4 най-често, за да бъде спокоен екипа, за да uh, се доискусоряват uh, разни артистични елементи детайли. и детайли, абсолютно. И тогава снимах два дни. Тази сесия беше страхотна в един огромен парник. Беше като нещо между оранжерия Оранжери. да. С много цветя? Абсолютно, имаше цветя, както си всичко, страхотна атмосфера. След това имах два дни снимки за друга фотосесия за турския вълк, която излезе месец след корицата, реално. Може би 10 страници бяха посветени някъде в този вълк за теб, за, за, а, с твои снимки. Да, точно така. Те бяха и две фотосесии. И се върнах в България и дидо ми каза, имам чувството, че ще, че ще излезеш на корицата на Волк. И аз казах, абсурд, нали? Не е възможно. И той каза, клиента е много доволен. А, обадиха се от агенцията в Милано и казаха, че са много доволни и сигурно пак ще работят с теб в бъдеще. И аз казах, добре, нали? Нека да не се изпълвам с напразни надежди. И а, една сутрин а, отново той ми изпрати корицата на Волк. И аз, Какво е усещането да са, бъдеш стеклина? На модната библия отпред. Ами точно в този момент се чувствах а, еуфорично и сякаш, а, сякаш мога да постигна всичко. Истината е, че тези а, моменти винаги са ме окрилявали и са ми давали кораж за по-големи да периоди. Стъпки. Точно така. А втория път? Втория път а, а, беше: по-лесно ли е когато имаш една корица, да те поканят за втора? Предполагам, че да, защото, както вече казах, вече познаваш екипа, познаваш арт директора, работил си с част от хората, които развиват това списание, които искат най-доброто за него. И според мен понякога и те, когато изпаднат в така по-несигурна ситуация и се чудят кое е най-доброто, залагат на това, което вече е изпитано така че втората корица, при нея интересното беше, че тогава за първи път снимах булчински рокли. Аз винаги си мислех, че м не искам да снимам булчински рокли. Не съм подходяща за такъв тип фотосесия. О, супер изискана и елегантна. Ами да, но красотата ми е по-скоро студена. За такива фотосесии си изискват една идея по така кют, по-топли, приятни, модели, не че mm -hmm. аз съм неприятна, но знаеш какво имам предвид, да, изистина, за да може да. една жена, която отвори списанието, да си каже, това съм аз, нали, да се влюби точно в роклята и а, силуета, който вижда. Та втори път трябваше да снимам и а, сватбена фотосесия, тогава вече знаехме, че ще бъда на корицата. А, не беше толкова изненадващо и честно казано беше страхотно, но а, първата корица си остава за мен този спомен, който Първа все още е ме гаделичка. Да. Да. Събираш ли кориците си, на които си била? Имаш ли си колекция от списания вкъщи? Да, имам колекция от списания. Допреди няколко години събирах списания, корици, абсолютно всичко. Но честно казано, вече даже не съм убедена, че имам всички сесии, в които присъствам, защото първо вече няма място у нас за списания и второ м някакси с времето работата става работа. И тези Привикваш с да, тези успехи. резултат за мен е в края на работния ден да се поздравим с цели екипи, да си кажем браво, свършихме добра работа днес. И някак си крайният резултат е приятен, но за мен комуникацията с хората остава много-много важна. Най-големият ти фен? Имаш ли си такъв вкъщи, например? Или в близкото обкръжение? А, да, аз винаги съм казвала, че баща ми е най-големия ми фен, защото... А, когато станах модел, той беше доста скептичен, той е историк. Сериозна професия. Сериозен да. човек, да. И помня как с майка ми супер плахо отидохме и му казахме, че аз ще ходя в някаква модна агенция там да ме видят и дали може би ще ме харесат за да стана модел. Обаче беше едно такова подаване на информация. Внимателно. за да видим, внимавайте да видим так, на Днес вече има ли списание, в което присъства медия, на която гостувам. Той е първи човек, който е разбрал, който е казал на всички останали, похвалил се, и винаги ми дава кораж и сили, когато се колебая и не съм сигурна дали нещо е правилното с мен, да действам, да го направя и да извлеча най-голямата полза от него. Супер! Хубаво е да имаш такъв сериозен гръб. Да. А какво стои зад толкова блясък? Ние виждаме една корица в феновете на модата. Колко часа труд? Um, на колко стандартно... студено си била на, по време на фотосесия? На колко горещо въобще? В какви, какви условия трябва да преодоляваш? Стандартният работен ден снимачен е 12 часа, което означава, че реално погледнато трудно можеш да избягаш от. 10-часови работен ден. Средно. Ам, винаги става така, че снимаме зимните колекции в летни условия, летните колекции в зимни условия, така че съм била на екстремно студено и на ужасно горещо навън. Даже веднъж получих слънчев удар а, в една фотосесия с а, Слав, Хубен, Диляна, Фурентин, Жори, Петков. Беше доста незабравимо. И Антония Юрданова. И... Ам, Някак си аз съм свикнала с това. Знам, когато е студено как да се затопля след работния ден, когато е топло как да се охладя и как да си помагам през деня. Не ми пречи. Тоест като певците, както си пазят гласа, и ти Разбира знаеш как се, да запазиш. Това е тялото част от работата. Си. А но... къде се работи най-много? В, в коя част на света: Нью-Йорк, Токио, Европа? Зависи от а, модела и от. А, а, чисто визуалните характеристики. Да речем, аз в Европа съм подходяща за пазара в Северна Европа. А, работя доста в а, Германия, имаше периоди в които в Швеция, Дания, Лондон а, са били най-много от моите ангажименти. А, на мен ми харесват столиците на хай фешн индустрията. Това са Нью-Йорк, Милано, Бих казала, че вече Лондон. Не споменавам Париж, тъй като това е моята така несбъдната мечта, единствената модна столица. столица, бих казала, в която нямам агенция никога не съм имала агенция, защото ръста ми не е достатъчен и а, фигурата ми не е достатъчно подходяща. Предполагам, че в днешно време, когато вече всякакви модели с всякакви а, по-нестандартни характеристики размери и, и размери да са подходящи, а може и да ме вземат в някоя Пожелам парижка агенция, yeah. но вече искам... нямам. Аз вече нямам амбицията да го правя, защото всичко, което съм постигнала, за мен е достатъчно. От тук на на къде? За какво мечтае Нора Шопова? А, последните години, честно казано, мечтая повече за м типично женските неща. А, да станеш майка. Разбира се, да стана майка... Аз мятам, майка. че не пречи, .е. майчеството не пречи на моделството. Има много такива примери. Да, така е, абсолютно. И а, хора като мен, които са а, войници в професията си, а, аз знам какво да направя, как да го направя, за да бъда в перфектна форма преди, по време и след а, едно такова прекрасно събитие. Но по-скоро имам предвид, че вече съм насочена да към а, семейната среда, а, стоя повече в България. Омъжих um, се преди два месеца. Самата ти си водещ в телевизия. Точно така. Имам и постоянна професия, което на мен много ми харесва, защото в несигурно време покрай COVID пандемията последните две години много от моите а, приятелки в света на мота нямат работа и това се случва по целия свят. Така че а, имам щастието да получавам и една сигурност тук в България. Но винаги съм готова за поредното приключение а, в свързано с любимата модата. ми работа да, на модел. Пожелавам ти да ти се случват само хубави неща, и пожелавам още корици. С... Говорейки за мечтите, не ми остава нищо друго, освен а, да завърша с едни думи на вездесъщата, Ана Уинтвор. Всъщност, за да единственото нещо, което трябва да направиш, а, за да изпълниш мечтите си, е да станеш сутрин и да действаш. Така че живейте си живота, събуждайте се с усмивка и а, преследвайте мечтите си. В а, приятните моменти не спирайте да ни следвате във Facebook, а, Instagram и да гледате нашите предавания. До скоро!